Здравейте, всички ме гледат, аз съм Дивака 576 и както виждате сме на седма арена. Ще играем Clash Royale. Да, мога да донейтна, защото аз тия карти не ги ползвам. И имам да ви покажа една новина, която ще ви хайпне доста. Легендърка е. Напишете в коментарите коя е легендърката. Ще ви дам време, за да си помислите малко. 10 секунди е сега до 45-та секунда. Ще чакам. И да, пишете в коментарите коя легендърка е. Добре. И легендърката е Graveyard. Пада ми се от фриче, даже сега ще ви покажа скриншотите. Ето единия, другия и този, както ми спадна Грейвярда. Много хайпнат бях за това, защото на фри честа, като ти спада легендари вече, като ти спада легендари, нали ти изписва една карта и тя пресветка, значи е легендърка. Ако не пресветка, не е легендърка и забелязах, че тя пресветка. И като видях, че пресветка и си викам легендари. Изчерпя ли легендърката в миналия ми акаунт, лава акаунт в този грейви. И съм супер хайпната за това. Ай, този телефон бъгва по-малко. Не е проблем, но да, ще трябва да свиквам с бъга, защото нали съм потърсил такова и нормално бъгва. И да, запускаме Wizard или какво беше, бе? Да пуснем Wizard или... За Night, искам да го направя с лево. Ще пусна Night. Quest. Обе... Много бъгаво. Трябва практиката не е така, да не ми бъгва. О, да. Както и ще има нов апдейт. Вие знаете, примерно ако някой гледа Clash, знаете, че има нов апдейт, нали, няма как. И да, ще има епизод на Clash of Clans, те ще са утре. И да, така, аз съм много хайпнат за това. И ако клипа спре, да, изведнъж, да знаете, че просто нямам памет. Гледай кой бил в клона. Ама краси, ние сме трима, няма как да джойне друг. Добре. Това беше добра атака. Ще му вземем половината от колата, все пак това е на 6-та арена, съм на 7-ма. И да би някой път ме бие, защото на мен са ми качили 7-ма арена. И не мога с постоянно да си качим арените, затова ще му пуснем един фаербол. Та да му свали половината кръв и от тук нататък кота ще си свърши работата. Ой, добре, че не пусна втори път, това беше много добре, че не пусна втори път. Така, ще му пусна Валкирия, но този път и Кнайт, т.е. Найт. Аз нямам скелета на армии. Той ще вътре скочи. И насипят речи. Този път Кнайта не умря и Кнайт ще направи, защото е 9 левел и не е пик карта. Тоест не е рерата да не четвърти левел. И говоря бе, Ай балон. Сега, деде. Първо беби. Да, беби. След това фрай.
тук Вай и след това Кнайт. Да. Ти ако искаш и 100 неща ми пусни, да. Аз този Hulk Rider ще го игнорирам с малко Fire Spirit. Красиасион, Fire Spirit и Фрайбол. Ти какво се опитваш да направиш в момента? Да, сте бих, то е ясно, красиво. Не става бе, мой човек, не става бе. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Чао.